Беше оспорван матч, в който преобладаваше борбата. За съжаление не стигнаха силите, особено второ по време на края, за да постигнем нещо повече в този матч. Не мога да имам никакви претенции към футболистите по отношение на себераздаването, тъй като някои надминаха дори физическия си капацитет, който имат. Раздадах се напълно, за което им благодаря. И най-вече за толкова проявен характер, след толкова тежък мач в сряда, без да имаме нито една нормална тренировка, само две възстановителни. Излязоха днес, борих се до край и малко ли ни достигна, за да победим. Имахме 2-3 добри ситуации, особено първото по време, главно статични положения, които ако бяхме успели да реализираме, матчът можеше да се развие по друг начин. Но края на краища, с оглед на показаното, смятам, че резултатът е реален, като не забравяме и също кой играхме. Колеги, въпрос към господин Попов. На какво отдавате, господин Попов, липсата на тази агресивност в офанзивен план, която видях в мача срещу Локомотив София? Аз ви казах току-що на кого го дам, на умората, и ние по принцип днес не можехме да играем по същия начин, със същата свежест, както срещу Локомотив София. Целта ни беше да сменяме темпото на играта, тъй като нямахме възможности физически да играем същата преса по целия терен от първата минута, както играхме срещу Локомотив София. Получи се сравнително добре до към 60-70 минута, но нападателите не знаете кои са. Нямаме кой знае какви опции. И при положение, че всеки матч играят на върха на възможностите, днес беше нормално към края на матча да позагубят тази свежест и тази агресивност. Но пак казвам, не мога да имам претенции към никой, тъй като момчета се раздадаха напълно и мога само да ги поздравя за това. И трябваше и да рискувате малко по-рано с смените, например, точно колеко 20 минути преди края на матча. Развижи малко атаката. Еми, така съм преценил, така съм постъпил. Ако го бях пуснал и бяхме загубили матч, тогава щях да му обвините, че съм рискувал без да имам това право. Но така се е получил. По принцип и Маркес, и Керчев стояха добре. Ако забелязахте, единствените по-сериозни опасности на ЦСКА бяха една-две контратаки към края на матча, когато опитахме да поемем някакъв риск да спечелим матча. Други въпроси има ли?